Напоследък, докато шофирам, ми прави впечатление колко красиви, модерни и скъпи коли има навсякъде около мен. Това много ме надъхва, но и малко ме очудва. Питам се как тези хора успяват да заделят достатъчно, за да могат да си позволят този лукс. Радвам се много на успеха на хората, но и критичното ми мислене е провокирано. Аз работя много и много уча за това как да управлявам парите си мъдро. Ако тези хора спазват правилата на успеха, вероятно трябва да имат огромни доходи. Другият вариант е иначе просто да имат хубав автомобил на изплащане, но се надявам това да не е така. Аз съм главата на моето семейство. Жена ми и синът ми разчитат на мен да управлявам парите ни така, че всички да сме спокойни. Какво значи това за мен? Първо, да имам авариен фонд. Кеш, който осъзнавам, че инфлацията унищожава, но е винаги на разположение денонощно при всякакви спешни случаи. Моят съвет за сумата? Поне 3 месечни прихода на домакинството. Второ, съвършено сигурно спестяване. Малка сума на месец злато. Винаги ликвидно и винаги защитява спестяванията от инфлация. Трето, консервативна инвестиция с включена защита. Хибридно решение, което защитава от непредвидими ситуации и трупа доходност 2 пъти по-бързо от инфлацията. Четвърто, средно рискова инвестиция, която да има доходност от поне 3-4 пъти над инфлацията. Когато имаме всичко изброено до тук, сме спокойни, че по-рисковното инвестиране с по-голяма печалба е една логична част от един диверсифициран портфейл. Тук имаме диверсификация на активите и на риска. От тук нататък е време за коли. Зарадвах се колко много успешни хора има, които са се погрижили за важните неща и дори имат излишък за прекрасен автомобил. Зарадвах се, но и се замислих. Така ли е наистина? Статистиката и числата ще ни дадат отговорът на този въпрос. Според БНБ, кредитите на домакинствата в България растат с 15 до 25% годишно. Огромен ръст на заемите и то с темпове, които отдавна не са се случвали по този начин у нас. Една от най-честите причини за изтеглянето на потребителски кредит днес е закупуването на автомобил. Какъв процент от доходите е разумно да са за автомобил? 5% е добре, 10% е множко. Колко е една прилична кола днес? 30 000 евро, 20% първоначална вноска. Отиваме на месечна вноска от около 500 евро за 5 години. При положение, че средната нетна заплата в България е 1000 евро, оказва се, че вероятно много хора харчат половината си пари на месец за вноски по кредити. Системата ни лъжи, че е нормално половината ни доходи да бъдат за вноски по кредити. Тя е заложила това като условие за кредитиране, но това не е добро финансово поведение. Ако човек живее само с половината от парите си, той никога няма да има авариен фонд, спестявания, финансовата защита или каквото и да е от инвестицията, ниско или високо рисково. Не вярвайте на фалшивите норми на банките за това каква част от парите си можеш да дължиш всеки месец като вноски по кредити. Тях това ги устройва, но теб би трябвало да не те устройва. Вярвам моя опит да отключи критичното ти мислене и да започнеш да управляваш парите си още по-добре. Това беше кратко включване от мен в рубриката Лични размишления за обща употреба. Вярвам и ще се радвам да съм ти бил полезен. Всичко добро и успех!